Здравейте на всички! Днеска съм едно пак прекрасно местенце на малка надморска височина, не знам колко. Не съм много по изчисленията и цифрите. Мисля, че вече сте го разбрали от моя канал. За мен е важно да се изкефя и приятното изкарване. Така, тук има две разклонения. Дясно и ляво, както се вижда, ще фана лявото. На Хамамбайски пътеки съм в момента, така нареченото място от мене. И започна тук две пътечки ще изкарам. Ще бъде интересно, не съм ги карал известно време. И ще бъде много забавно, както винаги. Страхотна природа тук. Приятно гледане. Айде. Започва вълшебството. Лека загравчица тук беше сега. Топличко, прекрасно временце. Идеално е за всякакви видове спортни и не спортни дейности. О, да! О, колко е чисто тук! О, да! Уникално място под чистота. Ако си мислите, че някой ще ви събира мизериите, мизерници такива, бъркате. Има някои хора,
правя тая грешка от време на време и ви събират буклуците, но и те не са глупави. Няма постоянно да ви чистят. Който се припознае в това видео, той се знае. Горе и се прибирам.
Е, да видим това място. Миналия път, като бях тук, когато минаваха тук, по този път, който го изкачих преди малко, това място го нареках Сливенския Стоунхендж. Я малко да го разгледам това местенце. Да. Излиза на другата пътека, която си е класическата за това място. Основната пътека. Останки от някаква конструкция има. На времето изглежда това място е било нещо по комунистическо време. Може би нещо към ВИК-то, защото там нагоре на байерчето, където съм се спускал също там, има все още ВИК станция. Да, сега да гледай другото местенце тук, съседното кишенце. Аз после съм нататък и съм, аз съм сега следвам буквално. Тук от сателитните снимки забелязах една окръжност, но не от пътеки, а нещо друго беше. И затова ми привлече вниманието да отида да го разгледам. И това ще е било нещо на военните, може да е от едно време. А, ето го. С огън, да. Не, на военните просто са си го направили хората тук. Тук за съден от дръвченце има. Браво, браво. Интересна неравност има. Никога не съм идвал тук. Да. Сливен, ол Сливен. Страхотно местенце. А, тук беше пътичката.